Здравейте и добре дошли в едно ново видео на страшната учителка Марийка, в което днес ще ви покажа още 7 нива как да ги минете от първа част. Преди месец или два направих видео, в което ви показвам как се минават първите 7 нива. И в това видео ще ви покажа как се минават следващите 7 на първа част, защото има още части. Така че ако тази идея ви хареска, да видите другите нива да ви покажа как се минават. Оставете много харесване, абонирайте се, станете Харибо и ударете камбаната, ви пращам нотификации всеки път, като качвам видео. В миналото видео направихме първите 7 и стигнахме до това с торт. И него го направихме също. И сега ни остава Spider Prank, Bad Hair Day, Samba Disaster, Flame Game, A Sticky Mess, Stinky Sona и Ruin the Parcel, така че нека почваме с паяка. Целта ни е много проста, да сложим паяк в нейната любима книга. Сега, странното на това ниво е, сега гледайте. Тя тук сяда там на дивана, пляска, си гледа шоуто и казва, че това е любимото шоу. Странното, и аз се обърках няколко пъти, като го минах за първи път, че трябва да сложите паяка в цяло друга книга, където тя не я показва. Сега чакаме Марийка да се махне, защото тя е супер бавна. Добре, всеки момент е готова. Качваме се на втория етаж и отиваме надясно, защото в тази стая, която е страничната, би трябвало са ръкавиците, ако не лъжа паметта, които са точно тук, защото паяка, то си пише, внимавай с паяка, той хапе. Вземем ги тези ръкавици, даже като скачаме, може ги видим за една стот някъде. Паяка е в тази стая, която е отсреща на буквално другата стая. И сега, тук влизате те. Само трябва да го вземете, отваряте, взимате го, трябва и ръкавиците, защото иначе стане лошо. Хареса ми колко е наловко в момента, защото музиката отново спря. Не знам що. Играта е толкова бъгла. Чай, тя насам ли? Защо идва насам? О, добре, това ми улеснява работата на мен. Тя беше в тая стая. Ама тук... Сега, може да сложите паяка и тук, обаче тя не идва тук да чете. Тя идва тук да гледа телевизията, че отидете в тази стая, в тази стая. И ето тази книга, където си има кафе или чай, каквото има там. Лилавите очила и нейната любима книга, даже и торта, и капан. Не ме питайте, що има капан. Но слагате тук паяка. Не знам как той пак паяк е влязъл вътре. Излизате от някъде. И нека чакаме сега да видим как ще скочи върху нея. Обожавам факта, че като излязохме навън има музика, като бяхме вътре в къщата, тя спря. Няма никаква музика. Ето отваря вратата към нейната стая. Ще я кажа любима стая, обаче отида да чете нейната любима книга. Нека видим как ще се оплаши миличката. Съжалявам ли я? Не. Обаче ето и паяка. Анимацията няма коментираме. И това беше, това е лесно ниво, обаче малко объркващо. Следващото ниво е пак ниво, в което много се забърках, се чуих какво трябва да направя, има няколко решения. Значи... Да, ще се изкъпиш, няма търпение да се изкъпи. Трябва да намерим нещо, което да сложи в нейна шампуан, да се избазикаме, защото да й отцвети косата или да я махне косата, аз не помня кой дед направих. Имате едно супер лесно решение, което в момента я чакаме да се махне, защото пак е на втория етаж. И тя почна да се задобри, вече може да вървим. Това ниво е много лесно, наистина нивата се минават за секунди, даже е минут да го кажа по-точно. Значи тук е нейната баня, пуснала се там да се прави всичко. И тук има такова за отцветяване, има за премахване на косата и това е нейният шампон. Сега разбира се, тя иска да си бойди с косата, като нейна цвет там, на лилав да се направи някакво такова, обаче тя ще се зарадва. Тъй, че трябва да вземем буквално и това, което ти премахва косата и го слагате в шампона. Това е и буквално трябва да бягате. Това е нивото. Бягате, криете се и го минавате. Самия предмет, който ви е нужен в същата стая, където... да го сложите, което е супер странно. Миличката Марийка е иначе качва се и няма никаква идея какво ще се случи и сега. Хайде госпожа Марийке, чакаме ви да се изкъпете. Така, ето и не, малко се бъгна камерата, добре. Може да затвориш вратата? А не, аз се оставях отворен, как да е? Да, връщаме с бете. Тя се къпи с... бански бих казал, но то даже не банс, някакво странно. Такова, добре. Шампона слага на главата, бързо-бързо тялото, добре, ясно, нищо не е на тялото, обаче сега ще видите как ще се махне косата направо, майко, ужас. Защото аз мисля, че... Мале, тя прилича като мъж, ужас. Аз мисля, че даже бях сложил това, което ти прави косата да е штръкнала навсякъде. Къде ми отиде косата, оне миличката? Как ще я коронаса? Как ще я коронаса? Това ми е пак едно от лесните.
Тя иска да се препича там, да се рада на басейнчето с някакви неща, да се пие там някакви напитки, които си прави, аз не знам какво са такова. И това, което трябва да правим, е да срежем крака на правилния шезлонг или какви са там някакви места, има къде да ляга. То даже играта ви казва, намерете Луцал, което е Трион. И Трион има точно ето тук. Така, нека го вземем. Сега единството, което трябва да направим, е да срежем този крак и да изчакаме тя да се прибере. Тя се е прибрала успешно и отива даже на втория етаж прекрасно. Сега тук мисля, че може да срежете всичките тези 4 шезлонга. Я видим. Да, обаче правилно е този, който е с масичката и напитката. О, дай колко е прекрасна. Малко е бъгава тази напитка. Не знам как половината изчезва, но как да е. Режем един крак на този шезлонг. Добре, той става, той спомена света. Не само му отрязахме крака на този шезлонг, но и го бъдисахме. Не знам как, не ме питайте. Това е нивото. Няма други неща. Госпожа Марика, сега ще им как ще се пиче. Няма ли се пиче? Какво ще правя? Аз нямам никаква идея. Отивайте към шезлонга. Хайде. Бърза засилка. Трябва да се преоблечеш, нали, с тези дрехи. Не знам как ще хванеш тен. Ама как е? Няма хванеш тен, де. Единствено ще заболи главата, защото падна на нея. О, главата ми. О, боже мой. Това ниво го играх супер много време, докато разбрах какво трябва да се прави. Сега тук ще ви помогна супер много, защото аз се обърках много. Трябва да изревим огнището по някакъв начин. По пътя на логиката ще вземете бензин, ще го сложите вътре, ама то огнището работи. Тъй, че сега тук вземе бензина, който е в тази стречна къщичка, която е. След това се запътваме навътре и отиваме право в кухнята. Само да видим дали тя ще отиде в кухнята, защото ако отиде в кухнята, не искаме го ни разбърза. Тя винаги отива в кухнята. Тя не излиза от кухнята, защото иска храна. И сега отива към втория етаж. Ти трябва да се бъзискаш с мен. Марика въобще наистина не мрази. Тя по някакъв начин не намирисва. В кухнята има една кана, взимате я. Пълните я с вода, не с прозореца, а ето тук. Пълните я с вода. И след това идвате към огъня. Загасяте го, с това слагате бензина и сега вече трябва да бягате, защото аз в началото първо слагах, че я го спрям тук, просто вода да не хвим. Моля да изляза от тук бързо. Първите няколко пъти директно добавях бензина към огнището и то си работи, и то ще се взриви, и то, нали, да, но аз тогава не се сещах и сега ще видите, че като добавите водата, нали, първо го гасите с това бензинчето. Сега ще видите какво ще стане, защото тя ще иска си го запали и госпожа Марика се взриви. Огън, огън, помощ! Следващото ниво, мисля, че трябваше да добавим желатин или нещо подобно в нейната вана, защото тя пак ще се къпи, някакви нива тук за къпане само. И да я накараме да остане в банята. Какво стана с вратата? Ехо, вратата иска затвори, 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 не иска да затвори, не иска да се отвори. Трябва да намерим този желатин. Добре, тя е на втория етаж, може да се възползвам на това, ако успея да се кача на първия етаж. Желатина, мисля, че беше в кухнята. Нека проверим сега, госпожа Марика може да ни помогне тука. Мисля, че ето тук, о, его, буквално под мивката. И сега отиват на втория етаж. И майче трябваше по някакъв начин да използваме това синото, което да добави балончета. Що сега ще видите? Сега ще видите защо трябва да използваме това. Но първо отваряте вратата. Слагате... Не знам какво трябва да обичаш към... На това парти, в което ще отиваш. Не ме интересува. Сега слагате първо желатина и ще видите, че водата ще стане зелена. Ако го направите, ако го оставите така, няма проработи. Трябва да сложите тези балончета, което е това синото, за да го закрие. И сега това вече е готово. Музиката пак спря. Какво се случва тук? И чакаме госпожа Марика да си вземе тази хубава вана, от която няма да излезе. Ваната по никакъв начин не съм си играл с нея, нищо не съм направил. Базиках се вече си вътре, тъй че правих нещо с нея. Oh, no. What is this green stuff? Jello? Какво е това зеленото? Желатин? Съседнах! Да, желатин. Няма да избегаш от там. Това ниво е едно от любимите ми. Защо? Защото тя ще отиде в сауната и ние ще трябва да метнем мирезлива бомбечка в сауната и да я заклещим, да я затворим вътре, да не може да излиза. Find a way to mess her sauna butt. Добре, сега мисля, че бомбечката беше в мазето. Не съм много сигурен, нека сега я проверим. Дано да е правилно, защото ако не е в мазето... Ето я, да, значи бомбечката е в мазето. Сега взимате я. Now throw it in sauna. Добре.
Да, време е за една сауна. Като вземете бомбичката, тя веднага ще отиде към сауна, към сауната. Сега тук вземе един капан, защото не искам да ме хваща. Отворим вратичката, този капан да го махнем, не ми трябва. Чакате да отидете, да отиде вътре и сега. Идвате първо тук отпред, виждате и това дървеното и залоствате. А те, сега да искаш да избегаш, не можеш сега. Тя не знам как ме вижда, ако трябва да съм честен. Нали, наистина не знам как не вижда в момента. Нали, има сауна там, мъгливо и всякакви такива неща, но какво тако. Качвате се отгоре. И любимото нещо, мятате бомбичката. Това е. На какво мирише тук? Защо мирише? Аз ли мириша така? И сега разбира, че мирише за бомбичка. Някак избегай. Харесвам как лека по лека пада на колене и не може да избяга, защото мирише толкова много. Макар че до някъде излязва през самото огледало, това беше странно, но как да и това беше още едно ниво. Мисля, че последното ниво за този епизод ще е това. Добре, чака някаква доставка на някакъв колет и ние сме тук отвън. Тък му го доставят, обаче чакай тук, къде отиде това? Пратката и дойде, обаче трябва да направим по такъв начин, че да чака още дни, защото някаква рокля за Хелоуин и сега тук видя дали това е тук. Къде е това нощче, с което мога да го отворя? Това ниво също е много лесно, само да знаете къде са предметите и те двата предмета, които ви трябват, също са 3D, но два от тях са в една стая. Едно е това нощче, което ви трябва. Взимате нощето и ето тук отдолу са тези ръкавици, така че взимате ръкавиците, вече имате нощето за да отворите самия колет, който е получила и ръкавиците за вземете самите пчели, нали, кошера на пчелите. Сега съжаление, тя идва на втория етаж, аз трябва да се махна от тук. Ние и без това трябва да направим точно това, за да излезем навън. Сега не ми питайте тук как левитирам, това е просто по някакъв начин бъгнато нивото, където мога да вървя, мисля, че до някъде тук. Тя ме видя! О, боже мой! Добре. Сега взимате тая стълба, идвате отзад и взимате стълбата. И сега трябва да я сложите по такъв начин. Бам, мисля, че те ще стане. Я видим. Да може да вземете самия кошер. Добре, няма стане. Това е супер тунг. Пуста! Какво му се... Добре, нека чай, нека се оти настрани. Мога да взема кошера. Добре, не ме питайте как работят тези стълби, защото аз самия също не знам. И това, което ни пише сега е да сложим този кошер в този колет. Но, за съжаление, тя майче ще излезе от кухнята. Което аз... Я че я видим. Тя е отзад. Тя е отзад. Още по-добре. Добре, сега взимате нощето. Не, че трябва още им премет. Защото като отворим този колет, ще трябва по някакъв начин да го затворим. И ни трябва тиксото. Ето го и тиксото в стаята с нея компютър, което е на втория етаж. Може да видите къде, но сега бързо. За съжаление, не може да скачаме от втория етаж, но трябва да отворим колета, да сложим кошера и да го затворим обратно. Тъй, че сега отваряме. Слагаме това. И сега го затваряме, сега нищо не е станало. Добре, и сега вече бягаме, защото това беше на границата. И сега тя отива да си вземе роклята, която е в колета, макар че знам, що не е взела до сега. Не ме питайте, госпожа Марика си, госпожа Марика. Ето я и нея, отива, ай, нямам търпение, майко, това го бях забрал, то какво слушаш, чай сега видим, че аз даже не помня наистина. Мина през колета, никаква да я снявам. Вземи си кошер, те да роклята искам кажа. Да, наври се лицето. Какво махна нещо тук? Тези неща, защо си ги взела? Его и кошера и пчелите там всичко почнаха. И сега ще се надуи. Майко, на какво прилича? И това бяха другите 7 нива на част първа, така че съм направил 2 видеа за част първа, в които показвам по-точно как се минава всички тези нива. В други видеа, разбира се, ще покажа и част 2, 3 и 4 и специалните нива за Свети Валентин. Ако искате още видеа на Страшната учителка Камарика, оставете много харесване, абонирайте се, станете Харибо и ударете камбана да пращате нотификации всеки път, като качвам видеа. За компютърна периферия, хардуер или като цяло компютъри, може да използвате код HARI в JIPLEBG за 5% бонус намаляне на всеки импрукт, по всяко време, дори той да намален. Долу в описанието ще има още линкове, които ще са ви полезни. Благодаря, че гледахте това видео, до следващото видео и довиждане!